Здравейте и добре дошли в тази поредица от видеа, където автентично споделям разни мисли, осъзнавания и вдъхновения. Казвам се Кристина и всичко, което ще ви споделя в това видео, е вдъхновено от едно прекрасно събитие, което се казва София Арт Фер и което се проведе в началото на месец октомври. И въпреки, че мина вече повече от месец, има няколко неща, които ми направиха доста силно впечатление и днес ще ви споделя за едно от тях. София Арт Фер е най-голямото международно събитие за съвременно изкуство в България и тази година участваха 27 галерии и повече от 80 участници от 14 държави. И докато обикалях между произведенията, усещах колко различно всеки творец вижда света и как го изразява чрез своето изкуство. Това не бяха просто картини или скулптури. Това са мисли, чувства, мечти и страхове, пресъздадени в материална форма. Имаше произведения, които ме плениха веднага. Други тихо ме провокираха да се замисля. А имаше и такива, които въобще не разбрах и които ми бяха много далечни. Но точно те провокираха в мен въпроса: колко смел и уверен трябва да бъде един артист, за да покаже своето творение? Да го покаже, въпреки че може да не бъде разбрано. Да го покаже, въпреки че може да не бъде харесано. И така се роди вдъхновението за това видео. За смелостта да твориш. За смелостта да изразиш себе си, въпреки че другите може да не те разберат или одобрят. За смелостта да споделиш част от света, който носиш в себе си и да оставиш другите да го преживеят по свой начин. Защото именно смелостта прави изкуството истинско. Да твориш означава да вярваш. Да вярваш, че твоето произведение е важно и има значение и че може да докосне някого, да вдъхнови, да провокира, да промени нещо, дори само в един човек. Защото творецът не просто създава обекти. Той създава мост между въображенията, между световете и между хората. Творецът, който се осмелява, прави света по-богат, по-цветен, по-истински, по-човешки. Творете, бъдете смели, бъдете себе си, защото само така има изкуство.